Всички рибки плуват, само пържените не. Ние пържени не сме. Всички рибки плуват, само пържените не. Ние пържени не сме. Хей, какво си се разпял? Знаеш ли, че ме събуди? Да, знам. Но вече 8 часа. Трябваше да се стана отдавна. Събота е, човек. Искам да си почина. Че кой те спира? Слушай, някои хора работят здраво, за да им е леко на други. И те заслужават поне един ден качествена почивка. И кои са тези хора? Аз, неблагодарно същество такова. Как смееш да ме обиждаш така? Ей, я по-спокойно. Кой си мислиш, че пере, глади, чисти и готви в тази къща? Ами нали си имаме прислужница? Не. Уволних я. Аз върша всичко, а ти си вечно недоволен. Извинявай. Не знаех. Наистина се справиш много добре. Естествено. Няма област, в която да не съм най-добрият. Имаш малък проблем с супите, но като цяло евала. На земята няма качествена кал. Затова. Я кажи сега, защо пееш толкова рано? Защото се притеснявам. Аз винаги пея, когато се притеснявам. Какво се е случило? Снощи проведох експеримент. Клонирах динозавър. Беше тук, а сега го няма. Оле, ти знаеш ли, че и Барджуара го няма? Споко. Според мен е отлично за паника. Някой звъни. Чувам, но вратата няма да се отвори сама. Уморен съм. А аз съм стар. Затова хайде бързо отвори. Здравейте, аз съм доктор Милена Тодорова. Здрасти. Аз съм Сергей, програмист. Готов ли сте за сеанса? Не разбирам за какво говорите. Мисля, че сте сбъркали адреса. За мене, влизайте! Заповядайте тогава. Благодаря. Слушам ви. Защо решихте да потърсите психолог? Да. Защо, Колю? Не знаех, че си куку. О, не мога така. Сергей, моля ви, напуснете стаята веднага. Добре, де.
Така или иначе сте ми скучни. Супер! Сега сме сами. Слушам ви. Напоследък се чувствам раздвоен. Все едно не съм себе си. Ясно, ясно. Моля, разкажете ми за майка си. О, не искам. С нея не си говорим. Тя живее на съвсем друга планета. Разбирам, отчуждени сте. А баща ви? Той е в съвсем друга галактика. Отдавна не сме говорили. Мисля, че знам какъв ви е проблема. Така ли? Какъв? Ами липсва ви родителска обич. Там се коренят всичките ви проблеми. Ами, раздвоението на личността? Какво точно имате предвид? Сложно е. Аз съм дипломиран психолог от Харвард. Няма сложно за мен. Добре. Виж. Да му се не види. Взимат по 200 кинта на час, а припадат толкова лесно. Оле, майко! Едва се спасих. Добре, че бегам бързо. Странно. Тиранозаврите са бавни животни. Абе, той си тичаше бая бързо, за малко да ме хване. И как успя да избягаш? Ами тъмън да ме скруска и един румънски тираджи го отнесе. Това е да си динозавр в България. Какво прави този австралийски павиан тук? Той е мой приятел. Ходим заедно на фитнес. Не го искам тук! Може пък да е добър човек. Дай му един шанс. Да, момчето е право. Аз искам единствено да помогна. Добре, но трябва да си мълчиш. Каквото и да видиш. Какво искаш да кажеш? Чувал ли си за закона Омерта? Да, законът на мафията. Точно така. Нашият е подобен. Просто, ако го ни предадеш, няма да те убиваме. Това е добра новина. Не. Ако ни предадеш, те чака нещо още по-лошо от смъртта. Ти пак ли си гледал Кръстникът? Да, но всичко, което казах, си важи. Ей! Наистина си брат на бай Колю. И ти си корав като него. Ало, тук е Берия дом. Слушам ви. Ало? Можеш ли да говориш? Още от 5 годишен. Има предвид удобно ли е? Ситуацията е малко напечена, но кажи какво искаш. Уредих ти среща. С кого? С мис България ли? Не. Нали ме беше помолил за една специална услуга? Сериозно ли? Как успя, човече? Не беше изобщо лесно. Наложи се да използвам всичките си връзки. Баща ти ли? Не, чичо ми. Браво, моето момче. Много съм ти благодарен. Срещата е утре. Не пропускай. А къде трябва да отида точно? Ще ти изпратя адреса на СМС. Имам 500 безплатни на месец. Добре, затварям. Дългът ме зове. Агент Спилбърг, бих искал да ви благодаря за тази среща. Правя го единствено заради агент Лисичков. Чичо му ми е кум. Слушайте, нуждая се от помощта ви. Какъв е проблема, младежа, освен че си толкова грозен? Без обиди, моля. Добре, добре. Кажи какво те тревожи. Предстои марсианска инвазия. Генерал Зорг смята да нападне Земята съвсем скоро. О, не, това е невъзможно. Ние подписахме мирен договор с марсианците още през 1957 година. Знам, бях там, но това са пълни глупости. Не знам как президент Айзенхауър изобщо се върза. За какво ви е да ни нападате?
Ние сме много изостанали. Роби, петрол, ценни метали и бира. Основно заради бира. О, това са основателни причини, да. Освен това, разполагате с ядрени оръжия. Не може така. Трябва да наложим марсианската демокрация и мирът из цялата галактика. Добре, а ти защо искаш да ни помогнеш? Защото аз съм едно добро и миролюбиво извънземно, което искрено обича вашата планета. Добре, да речем, че ти вярвам. Какво искаш да направя? Какво бе? Да вземеш спешни мерки. Трябва да сме готови, човече. Ще направя каквото мога, но нищо не обещавам. Постарай се обаче. Бъдещето на България и на целия свят виси на косъм. Добре, Колю, обаче сега е време да си вървиш. Много съм зает. Само още един въпрос. Изключително важен. Окей, казвай. А къде мога да намеря наливна ракия в този квартал? Снощи един офлок изпи всичко. Дори парфюмите на съквартиранта ми. Лазец, заедно ги изпихме.